А, фак! Чак не мога да повярвам, че ти ми го казваш. А, а, Чакай, че загубих ума и дума. Така де, благодаря ти много за тия неща, да ми казваш. В интернет капа на резолюция. И да ти кажа честно, то само поправя този гаден звук, който идва от устата ми. Но тя не става само за пеене, разбира се. Не, баба съм. Не точно. Така не, няма значение. Благодаря ти много, но аз нямам никакъв талант. И все пак, благодаря ти много. Обичам те. И искам да излеземе, защото с тебе не сме излизали и дори нямаме една шибана снимка брат. Да. Да. Много искам да се снимаме. Съвсем направих краска sada. О, да. Оле, много обичам да ти ръша колата. Така да няма значение. Благодаря ти много, обичам те. Обичам те и го казвам от сърце.